Здравейте на всички, аз съм Гошо и днес ще играем Basement Pleasant. Понеже аз съм на 5, ние там сме най-добрите геймери и също ще се мислим за добри, но ние наистина сме добри. Ще правим дрифтове на онази писта, която сега ще видите. Така само кажа, това е смешно видео. Не е такова. За фън. Да, то е за фън, де. Но ще е много фън, със сигурност. И нека почваме. Добре, започнахме и днес сега ще си сложим кола. Ето това е моята кола. Аз имам още много, но тази си ми харесва, защото е бърза. И сега ще ви покажа колко бърза е тя. И колко съм добър на дрифт. Ето вижте ме. Ето вижте, даже без спирачка, вижте какъв професионалист. О, не! Щупи ми се колата! Ръчни! Не се бутай! Защо? В момента играя с контролер. Не се чуйте защо е ето тази точка, където стои тук. Вижте колко вече направих нов рекорд. Аз продължавам този нов рекорд. Ето и аз започвам вече да мога да дрифта, да правя нещо, ама аз нали съм най-добрия. Аз съм най-добри във всяка игра в Roblox. Мисля, че има 5, които са стила Brain от 99 нощи в гората. А там съм най-будни в целия клас. Цели 15. Там всичките са по 1000 и нещо, но това са с хакове. И са фейк игрите. Аз като влезна да играя с тях, стигнахме 1000 и нещо дни. Ама аз си мислих, че е фейк и просто си изтрих играта и просто започнах сега. Сега наистина съм най-добрият в класът. Защото другите си слагаха огън, диаманти. Те имаха 500 000 диаманта. Аз имах 3. И просто ми даваха 1 милион. Даже ми доплатиха. Аз им доплатих. Да ми купят и да ми ги гифнат, разбира се. Всеки имаше по 500 000. И поне аз мисля, че това са прекалено малко. Аз в момента имам диаманти. Както казах, 12 или 13 или 3 казах. Не, 13 казах. И в момента се чуда кой клас да си купа. Кажете ми дали ще се бера за Poison Master. Той мисля, че беше около 20 диаманта. И... ние сме бързи. Защо ми е толкова бавна колата? Ето тази кола е много по-бърза. Но какво стана? Ето тази кола е много по-бърза. Но! Вижте, много бърза! Зип, зап, зубъдов бадап. И да, вижте колко съм добър. Оп. Тук имам прайс. Райс. Скибити майс. 1,5. 3500. Еми какво е това?
10 000, направил съм 10 000. На всичките в класът има 9900. Аз съм по-добър от тях. Тази кола е много по-добра. Нищо е с задно качване. Задно вибриране. Задно What the fuck? Оп, оп. Оп, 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 оп. Oh, se товари. Майка им запали. 2500 нов рекорд. Не, 10 000 нали беше уж нови. Сега ще пробвам да си подобра новия рекорд. Той е 10 000. Ела ми. То, нали, колата има леки проблеми. Ето, вижте колко по-бърза е. Ама тя пак е бавна. Не ми харесва тази кола. Аз тук си имам хубавка. Айде влизай в гаража. Тази кола не ми харесва. И затова... Парички, парички, хубави парички. О, да! Парички, парички, хубави парички. Тара, как си сменя камерата? О, вау! Това е много по-добро, удобно такова. Зип, зап, зуба дуба дап. Майка ти е кебаб. Зуп, зап, зуба дуба дап. Майка ти е кебаб. Опа, дрифтинг скилс. О, какво е дрифтинг скилс? Откъде ми дойде тази думичка от устичката? Мама ще ме бие, не. Аз съм най-добрия. Няма кой да ме бие. Вижте какъв дрифт. Цели 60 км в час. Чип, цап, цубадубада, тарарата. Мия си ръчичките по душа с великолепие. Оп, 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 оп. Йоп, йоп. Къде ми изчезна скалата? А тя започна от начало. Но защо почна от начало? О, Райс, Райс. Тук съм на нон-стопче по принцип. Парички! Пуф, пуф. Ще останем, че да видим това. И да. Така, нека почваме пак. Правиме Уейс, Бейс. Роналдо Гейс. Хи-хи-хи-хи-а. Хи-хи-хи-ау. А. Ау. Zip, zap, zubadubadap, tabarap, tarararap. Zip, zap, zubadubadap, tarapapapapap. Zip, zap, zubadubadap, tarapapapapap. Zip, zap, zubadubadap, tarapapapapap. Zip, zap, zubadubadap, zap, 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 zap. Tarapapapapapa. Na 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 na. Oh, tu vas me spasi de ne se nada. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Аз видях, че държа 5400. 25 хиляди. Кога е прайс? След 2 минути. Ау! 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 What the fuck is that? Hey. Ama 3,000, 3, 3, 5, 3. Zip, zap, zuba, zuba, dap. Oh, fuck. Какви колички можем да си купим? Ау, това ми харесва. Малко ми е запушено нослето. Мама след малко ще дойде и ще каже, че ми е запушено нослето. Ауди! Това е по-добро от БМВ-то и за това ще го купа. Носленцето пак се разтече. То това е заради новата придобивка все пак. Ама то тази нова придобивка много грозна, бе. Еми, то не ми дава. Оп, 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 оп. Оп, оп. Наградка. Няма тук. Къде ми мишлето? Ето го. Отваряме го. 1500 парички ни се паднаха. Добре. Така, това е от мен и чао, и до следващият път.